Не ви ли обясних добре къде е улица 10-та? Ако не беше ти, нямаше да я открием. Здравейте. Здравейте всички. Как сте? Как сте, момчета? Супер. Носите ли ни врати? Караме. Ай. Много хубаво се направили. Освен това, тати има сето такова. Тате, това са много хубави Това е врати, виж стикер. това. Харесва Но- ли ти как са сложени? Да, много добър е монтажа. Чакай сега, като каза монтажа, да ти кажа аз нещо на тебе. Нашите приятели от Евростил ти подаряват един специален подарък. Това е курс по монтаж на врати. Това е още нещо ценно, което би могъл да правиш. За мен това е страхотна възможност, която няма да изпусна. Ще отида на този курс и това ще ми е като възможност да се науча и като, може да се каже, допълнителен доход.